бъдете мис България. Аз съм Киро Картицата. Киро, кажи очите с картицата, бе! Не съм аз, бе. Да видим случилото се през последните дни. Много съм истинска със себе си. Ти не си себе си, ма. Клюкарка такава. Аз съм себе си, не ти. Кам ти го в очите. Не издържам вече. Нервите ми ще се пръснат. Много съм крека и това място ме потиска. Говори мис България. Люси, чуй ме внимателно. В къщата си от 5 минути, а не си спряма да ревеш. Извинявай, Биг Брадър, ама просто... Къв Биг Брадър та гонима? Ние сме мис България и спроси си номинацията. Ето и седмичната мисия. Ще трябва всички да са наврети в тази каруца там и да възалеем стор. Аз не мога. Ще ми се щупи маникюра. Абсурд ми се вижда. Който се откаже, получава автоматична номинация. Ай смърнеш малко силикана от мутрата ми. Пак зад гърба ми ли говориш? Ела да ми го кажеш в очите. Изсипвайте торта. Ще пусна един СМС за русата аз. Лица, кой е картицата според вас? Не знам, ама не съм аз. У нас не мичи нито напоследък. Ай, нея да изгоним. Аз съм за. Вие осъзнаете ли, че като се печем тука, ставаме яко известни, а? Аз вече съм известен. И аз.